Преди точно една година направих един експеримент с вода. Всички знаете, че не съм малко луд, а съм много луд. Така че реших да го направя. Първият експериментирал с това Масаро Емото. Той фотографира водните кристали, как водата реагира на различни видове думи, музика и така нататък. Така че аз реших да го направя. Първо бях публикувал клипче за 10 дни какъв е ефекта, после за 15 дни, накрая за 30 дни край на експеримента. Сега ще го публикувам цялото. И този клип беше гледан от около 700 000 човека, беше споделян около 7600 пъти и беше запазен в любими около 6000 пъти. Сега ще го кача пак да го гледате. Правя един експеримент на Масаро Емото за паметта на водата и нейното влияние. Отдавна мислех да го направя. Това е резултата за 10 дни. Ще експериментирам за 1 месец. 15 дни от експеримента. Както казах, ще експериментирам за 30 дни. Вижте разликата. Тъй като човешкото тяло съдържа 70-80% вода, а учените казват дори, че и 99% по брой на молекулите в него, представете си какво влияние оказват думите върху водата в човешкия организъм. Нека да се замисля. 30 дни. Край на експеримента. Това е категорично доказателство, че думите влияят на водата. И тъй като човешкото тяло в по-голямата си част е вода, нека да се замислим, когато изговаряме каквито и да било думи, и особено когато ги изговаряме с чувство. Както е написано в Библията, в началото беше Словото. Така че нека да сме наясно, че думите лекуват, думите убиват, думите могат да ни дадат здраве, могат и да ни разбавят. Тази сутрин искам да ви разкажа за експеримента с водата и особено за тези от вас, на които им се струва измислица, фейк или както искате така го наречете. Няма никакъв фейк, няма никаква измислица, няма никаква измишлотина. Това си е чиста наука. Пръв започва да експериментира с това Масаро Емото, японски учен. Той фотографира водните кристали, как реагират на определени думи, на звуци, музика, класическа, хеви метал и така нататък. Молитви също така. Много малко хора са запознати, че Масаро Емото е учил 2 години при Джо Бланкеншип и след това започва. След това става известен с фотографирането на водните кристали. Джо Бланкеншип е също известен учен. Той е работил с Вилхелм Райх, знаете за честотите. Работил е с Марсел Вогел, който има над 150 патента, над 150 изобретения. На него има наречен един кристал, Вогел кристал, изразан по много специален начин, който трансферира енергия. Запознат съм доста с тези неща, тъй като още през 2015 година, в момента сме 2023, още през 2015 година, направих един център, първият център за кристалосветлинна терапия в Европа, с един уред, който беше за пръв път внесен в Европа, който изпълняваше 5 терапии в едно. Основното при него беше кристалотерапия, светлинна терапия, звукотерапия, магнитна терапия и единствения в света уред за биоводен резонанс, което ще рече, че прехвърляше кодове за засилено здраве, жизненост, енергия и съзнание във водната система на организма. Тоест, когато водата в организма не е структурирана добре, нашето тяло започва да страда, тъй като водата поддържа клетките здрави. Учените дори доказват вече, че клетката може да бъде безсмъртна, ако структурата се поддържа в изрядна форма. Тоест всичко е геометрични форми, всичко е геометрия, цялата Вселена е геометрия. Така че водата реагира мигновено на всичко. Когато вкарах този уред даже продадох няколко, защото имам права за това за България.
Изобретателите на уреда са Апостол Албин, той продължава работата на Марсел Вогел, нали? Т.е. той завършва вече всичко. Друг път ще говоря за него. И съдружник е Карли Нуди, която написа една книга "Кодовете на водата", наука за здраве, изцеление и просветление. Как водата реагира на всичко, как реагира с еднаква дрилионна от секундата, каквото и да означава това, че където и да я поставиш, каквото и да се случи покрай нея, тя го запаметява мигновенно. И искам да информирам тези, нали, от вас, които имате интерес да знаят, че ако стане скандал покрай водата, по-добре я изхвърлете, защото ще пиете отрова, което е самата истина. И тъй като ние сме в по-голямата си част вода, както вече съм казал, в книгата също го пише това нещо, науката го доказва. Не 60, 70 или 80% от човешкото тяло е вода, а 99% по брой на молекулите в тялото. Тоест един воден компютър. Ума го командва и така нататък. Това са други теми. Но ние реагираме мигновено на всичко. Не само водата, която пием, а нашите мисли веднага променят структурата на водата в тялото и това се отразява и на нашето здравословно състояние. Преди години на един конгрес 7 човека от различни държави, един световен конгрес от високо ниво, 7 човека умират. Как умират? Пиейки вода. Всички са очудени, няма химия във водата, нали, изследвано е всичко. Още тогава е приложена програма, кодове за смърт са вкарани във водата и чрез чиста вода хората си са заминали от този свят. Може да ви се струва фантастика, но това си е чиста наука. Ако някой има интерес, мога да продължа с втора част. Живи и здрави!